Здравейте! Добре дошли в моя канал. Аз съм Драгоница. Днес ще направя интуитивно таро четене за Зодия Рак за месец декември. Стартираме. Сега ще изтегля няколко карти, които ще отразяват енергията във вашето поле. Да видим какво очаква раците през месец декември. Така. Месец декември усещането ми е, че става въпрос за изясняване на отношения и по-конкретно нуждата да коментирате дисбаланс в вашата връзка с вашия партньор. Ако не сте обвързани, то това би било вашата среда и най-близките избрани хора, вашето избрано семейство. Има ситуация, в която вие сте в отношение, в които се чувствате сякаш не получавате толкова, колкото заслужавате. Имайте предвид, че когато се появи картата Петица Пентакли, това означава, че не на всяка цена може би сте прав в тази ситуация, т.е. помислете какво и вие може да промените, така че да не отдавате пък толкова много, колкото отдавате по принцип и да отдавате толкова, колкото получавате, за да има баланс, или изговорете малко нещата, може би с трета страна като консултация в посока на изясняване на това кой прав, кой крив, защото тук в тази карта е заложена енергията на това, че действаме малко през егото. В крайна сметка имаме ясна представа за това каква е реалната ситуация, но го има и момента, че не всичко опира до материалното и до едни конкретни пресметнати неща на списък. Важно е да взимаме решенията през нашата душа, т.е. да знаем какво ни натоварва наистина, да го адресираме коректно и навременно, но също така има и момента, че не можем да очакваме от хората повече, отколкото те имат като капацитет да дадат. Надявам се, че разбирате какво имам предвид. Просто всеки човек си има някакви лимити и потенциал, който виждаме в хората, е по-скоро това, което бихме направили ние, ако бяхме тях, а не какво биха направили те самите. Тоест, проявяване на търпение, разбиране и водене напред с различен подход биха били по-градивни в тази ситуация. Но, ако смятате, че сте изцяло губещи в отношенията, може да се отдръпнете и да видите как този тип отдръпване би ви повлияло на вас. Сега, при Зодия Рак виждам едно доста голямо объркване през месеца, усещане, че имате вдъхновение, което ви кара в посока да вървите в посока обратна на това, в което сте били в момента. Имате една такава нетипична за раците логика в този месец, която ви кара ментално да се отделите, дори не само ментално, а може би да тръгнете в друга посока генерално в живота ви. Това може да всъщност да бъде интерпретирано и като преместване на друга локация, излизане извън страната, възможност за пътуване, но то да бъде изцяло и само с идеята. Ако не е кариерно преместване, може да бъде интерпретирано и така със сигурност. Ако ви се дава възможност да стартирате нова работа извън страната, това е шанс, който не трябва да пропускате, тъй като завършека на месеца е в енергията на картата Света, което говори за възможност за изява, за вдигане на нивото, за усещане за завършеност и за изпълване на потенциал в кариерен план. Ако става въпрос за лични отношения, то може би е по-скоро сменете пейзажа, за да излезете от ситуацията, в която си мислите, че нещо не ви е наред и че енергията ви е и че сте уморени, и че сте в енергията на човека, който влачи и бута постоянно. Намерете си вдъхновението, което сте пропиляли в опитите си да оправдаете и да обслужите динамиката на ежедневието ви. Това вдъхновение може да бъде намерено с почивка извън страната или ако имате възможност, ако нямате възможност всъщност да пътувате и да инвестирате в нещо такова,
Това, което бих посъветвала, е едно пътуване към себе си в други реалности, което може да бъде буквално някаква тема извън работните и ежедневни битови неща, с които се занимавате, да задълбаете в някаква тема и да направите пътуване, примерно. Само казвам, много ви вълнуват домашни котки от еди какъв си конкретен вид. И съответно задълбавате много в тая тема и научавате всичко за тези котки, за техния характер, за спецификите и за начина, по който се отглеждат, дори да нямате такава котка. Или изведнъж темата за кристали изниква пред вас и провокира любопитството ви да научите всичко за всеки кристал, кой откъде е, за какво се използва, по какъв начин може да ги приложите тези неща в ежедневието си. Това ви разсейва. Може да бъде всякаква такава тема. Това бяха просто примери. Идеята е да излезете извън границите на нещата, които до момента правите. И ако усещате някакъв такъв тип на застой или изтичане на енергия, насочете си енергията първо. Дайте по-малко енергия на нещата, в които влагате в момента и отделете повече енергия на такъв тип пътуване с образователна цел или с цел вдъхновение по тема, която дори да си мислите, че не ви служи, тя ви разнообразява, зарежда ви и ви променя вибрацията в посока на нещо по-интересно. Дали ще бъде темата за конкретни дестинации, държави, може да бъде нещо свързано с занаят, може да бъде нещо свързано с просто някакво направление, което ви е вълнувало винаги, но никога не сте намирали времето. Ами всъщност причината да не намирате времето е, че не сте имали достатъчно интерес. Задълбайте в една такава тема и там може да намерите много неща, които да ви вдъхновят, да задълбайте по-дълбоко и това да даде резултат в други ваши действия в живота по-напред. Не се приплъзгайте по повърхността, както се е случвало в последните седмици. Имате нужда от тази дълбочина, която е много типична и за вашата за вашия зодиакален знак. Така че надявам се, че това послание ви ще бъде полезно. Със сигурност обръщайте внимание на нещата, които работят за вас, а не за тези, които ви вкарват в усещане за тежест. И също така, когато взимате решения и правите някакви избори, съветът от картите за месец декември ще е тези решения да бъдат от мястото на душата ви, а не от това, кое колко скъпо ще ви струва и съвсем материално или енергийно. Какво ще накара душата ви да свети? И знаете, че най-лъскавите опаковки могат да крият празни кутии. С това какво имам предвид, че по принцип и най-примамливите оферти могат да бъдат най-подлъгващи, така че не съдете нещата по опаковката, слушайте себе си и не се подлъгвайте от заобикалящата ви среда по отношение на решения, които ви се налагат да взимате този месец. Така че, раци, чака ви един интересен декември, може би по-нестандартен и по-нетипичен от това, което сте преживявали в последните седмици като усещане, но имате нужда от това вдъхновение. Вземете си го, този заряд ще ви води изключително добре в хода на развитие на следващата година. Възползвайте се от това нещо. Отново казвам, темата, която ще изберете, може да бъде тема, която да ви поведе кариерно и да ви даде старт на едно ново начало, към което няма как да подходите и няма как да придобиете някаква самоувереност, преди да сте задълбали и да сте станали експерти поне като вътрешно усещане в направлението. И това беше генералното таро четене за Зодия Рак за месец декември. Надявам се, че ви е било полезно. Знаете, че картите дават послание и посока, но решенията са ваши, така че следвайте интуицията си и вървете по пътя на душата.